Казвам добър вечер на всички тези от вас, които гледат нашето предаване зад стената, нашия подкаст. Едно предаване, в което ви обещахме, че ще каним различни гости от различно естество. И тази вечер нашите гости не са случайни. Двама братя, които са от България, но за съжаление по един или друг начин съдбата ги отвежда в чужбина. Защо, как и какво се случва с тях, те ще ни разкажат самите, но тези млади ентусиасти, бих казал, въпреки и техните бели коси, не се отказват да продължават да работят за една кауза. Гледайте, за да знаете истината. Казвам добър вечер на двамата братя, на Кристияна и на Кристиян Станислав. Здравейте, момчета. Да разкажете малко повече за самите вас, откъде сте, с какво се занимавате, малко за вашето детство, нека да знаят нашите зрители, кой ни е на гости. Ами да почна аз. Здравейте, казвам се Кристиян Станиславов. От Провадия сме и двамата, нашата информация се препокрива, така че мога основното да го дам и за двамата като информация. Ние сме от Провадия, близнаци сме, на 47 години сме вече. Изобщо не сме млади, ентусиасти сме, но не сме млади. Първо искам да ти благодаря, Бисера, за поканата да бъдем в студиото ти и за нас е огромна чест да бъдем наживо най-после с теб. Знам, че винаги можем да разчитаме на теб и сме разчитали в някои от дейностите, които сме правили на твоята подкрепа като медия, като журналист. И знам, че сега това интервю, което ти инициира, е крайно необходимо. Много хора искат да начуят. Нали? Едно е ние да си правим лайвчета, да показваме на хората какво правим, друго е да се направи интервю, нали, вече професионално. Пък и ние няма как да си зададем сами въпросите, които най-вероятно ти ще ни зададеш. Естествено, ние пътувахме цял ден, не пътуваме от 2 месеца вече, почти. Пътувахме цял ден и цяла вечер, нали, докато стигнем до теб. Имахме много спирки. Да завърнем на това за вашето детство, къде сте учили, кога заминахте в чужбина. Ние учили сме в Провадия. Завършихме средно образование двамата в автотранспорта в Провадия с специалност монтьори и професионални шофьори, като взехме с отличен и изпитите си. След това аз учих история в Шуменския университет, завърших история със степен магистър. Нашия живот е много интересен. В смисъл, ние живеем извън махалата. Излязохме извън нашите купиха къща извън махалата. Това как ви повлия? Виждайки живота в махалата и вие като част извън махалата. Ами, ние живеехме, фактически всичките ни роднини са в махалата, постоянно ходихме в махалата и няма такава скъсана връзка между нас, но пък и комшиите, роднините, които бяха около нас, ни повлияха с различната култура, който до определена степен отдалечи от нашата култура. Примерно, нали, музиката, от която се интересуват нашите набори и нашите приятели, е различна от музиката, от която се интересуваме ние. Нали, в малки детайли, като културно. Какво наложи да заминете за чужбина? Брат ми може нека той да поеми малко. Първо, икономическия проблем. Времето, в което завършихме, смисъл той влезе да учи висше, аз влязох в казармата, защото той е освободен от военна служба, аз не. И се наложи, тогава ни обърнаха внимание, трябваше тогава да му освободят и мен, за да мога да си изкарам образованието с него и след това да се върна да се дослужа, но просто не обърнаха внимание. Не допуснаха въобще в комендантството да си подадем молбата много грубо и как да кажа, пренебрежително. Мразехте ли в този момент държавата за това дейно поведение? Не, просто продължих напред. Той влезе да учи в Висшо, аз влязох да служа, да си изкарам военната служба. След това кандидатствах и аз наново, изкарах 1 година след това Висшо, което икономическо, след това не можахме да продължим поради икономически проблем. Държавата беше в абсолютна криза, никаква работа.
Едва му изкарвахме пари за прехрана и до някъде това повлия да напуснем да излезе в чужбина, С каква надежда заминахте в чужбина? да научим новото. И то какво е? Първо аз научих два езика, които не говорих. Научих да има ниво, което е... Първо научих гръцки, който на доста добро говоримо ниво го научих. И след това английски. Културата и начинът на уреждане в чуждите държави, които виждаме, вече има поглед на всички европейски държави, е много различно от това, което е тук. И до някъде това, което правим в момента е виждаме модела, който се изпълнява в другите държави, което е абсолютно елементарно. Тук не се прилага и то е заради политическа воля. Менталитета на българина е да ги прави нещата по трудния начин. И аз не знам защо. Аз искам пак, понеже тръгнахме за менталитета, Да. нещо друго да ви попитам. Отивайки в чужда държава, предполагам, не Бяхме знаеш Белгия, език, Белгия, да, Белгия, Гърция. отиваш в неизвестното. Така мисля аз. Да, точно така. Каква беше водещата ви сила там? Това да отидеш, да се решиш, да зарежеш, нали, родината и да отидеш в една държава в неизвестното, въпреки това, което се случва. Знаеш ли какво открихме? Че всички хора навсякъде са еднакви. Колкото са добри, толкова са и лоши. И белгийците, и англичаните, и германците, и гърците, ако с човека се отнасяш с уважение, получаваш уважение. В много малки изключения. Ако се отнасяш зле с хората, получаваш точно това. Правили сме си доста експерименти с това, с различни националности. Мога да ти кажа, че ние се чувстваме навсякъде добре. Хората навсякъде са еднакви. Егото при всички хора е еднакво. Не говоря за в лошия смисъл на думата. Когато на един човек му покажеш уважение, получаваш точно това. Колко години вече сте в чужбина? Общо 17. Ако трябва да давате оценка на това, как ви възприемат в чужбина, вие сте вече 15 години, как се възприема един чужденец, било и от България, било то ром, и отношението към ромите спрямо това в Там няма България. отношение за ромите. Там не ни делят, няма отношение към ромите. Какво е вашето Там обяснение? Защо Там- тук е така, там не е? Защото държавата не го допуска. Държавата не го допуска. Държавата, нека да почнем от началото. Много наши политици третират държавата като човек. Приписват на държавата човешки качества. Като отмъстителност, нехаресване, симпатия към едни, антипатия към други. На Запад хората са осъзнали, че държавата не е човек и те нямат тези качества, които имат хората. Чувства. Няма чувства държавата. Има икономически интереси. Държавата може да си най-голямата звезда, музикална звезда, в който е държана, но когато сгазиш лука и нарушиш закона, си понасяш наказанието така, Има както правила. го пише в закона. Точно така. Никой не те закриля за това, че ти си бил звезда. Две момчета тръгват от Провади и отиват в Белгия. До тук от нашия разговор. В това, неизвестно. което разбирам. В Неизвестното. неизвестното. После влязахме в емиграционен център с 60 нации, който беше страхотен опит за нас. Там изгладихме малко английския. Там видяхме как чернокожи деца говорят цигански и говорят руски. Чернокожи. Как циганчетата от Словения, понеже отказват да учат другите езици, научиха всички на цигански. Всички деца говореха цигански и другите езици. Защо? Как се го обяснявате? Налагат. Ние сме Налагат. по-силен характер, по-силен менталитет. И всички деца си играят навънка. Това са 50 деца без език. През това време семействата ви? Ние не бяхме тогава семейни, бяхме само с майка ни. И как?
така, лишават се. Всичко е лишение, всичко е жертви, няма значение. Идеята е, че ако останеш на едно ниво, си едно добре, едно зле, нали. Понасяш незгодите, но пък си в защитена среда, в позната среда, бих казал. Тръгнеш ли нагоре да просперираш, влизаш в неизвестното. Започват да те атакуват неизвестни за теб опасности или незгоди. Но и това е... ти се лишаваш. Всичко е с лишение и жертви. Ако искаш да се развиваш, жертваш. Ако не искаш да се развиваш, оставаш на нивото, в което си. И вече оттам нататък, ако искаш да се оплакваш, ти нямаш право да се оплакваш. Защото всички ние хората имаме право на избор и имаме... и за да променим това, което е около нас, трябва да действаме. Мисля, че по 2 месеца насам ние показваме какво е нагледно с брат ми и Йотко и братовчет ни се включи в един момент. Показваме как се променя ситуацията. И тя се променя с жертви, тя се променя с лишения, понасяне на трудности. Да, тук е момента, в който искам да споделя на нашите зрители и повода, поради който ви поканих да сте днес мои гости. Аз имам наблюдение върху вас. Приятели сме, познаваме се. Още когато беше създадена групата Alpha Air, наблюдавах, нали, това, което се случваше в нея и тя породи любопитство, кои стоят зад Alpha Air. Така се запознах с вас. Знам за вашата така амбиция да помагате на ромската общност и не само на нея. Никога не сме се ограничавали в ромската общност. Така е, наистина. За първ път срещам някой, който не иска да се ограничава и адмирации за това нещо. Нали, разговорите, които водихме, аз бях поканен тогава от вас да направя един репортаж за вашето посещение в Народното събрание. Точно да. Нали, с нас присъстваха и други хора, но ние да говорим за това, което аз искам да знам в момента. Как тръгнахте да се занимавате точно с политика, тъй като и повода днес е вашето начинание да регистрирате партия, която да оглавите, предполагам, или тя ще работи за просперитета не само на ромите, а и на останалите граждани. На всички български граждани. И аз мога да кажа само, аз помня момента, в който това се зароди. Това беше в края на 2017 година с един наш стар такъв активист, Алеко Асенов. Аз си седях в камиона, беше зима, много рядко вали сняг в Англия, но нея зима валеше доста. Беше натрупал сняг и аз стоях в камиона и си говорих с Алеко. Карах нощни смени. И си говорих с Алеко. И с него разсъждавахме на това. Какво трябва да се направи, за да се променят. Защото да се промени обстановката в България, защото тогава започнаха и набезите над ромските махали по изборите, почнаха да тормозят хората по махалите, нали, уж неизвестни такива. След това прерасна в директни конфликти, което директно удари и българската общност. Тормоза едновременно се пренеси както в махалите, така се пренеси върху българската общност, но с други параметри. С ограничаване, с приемане на неадекватни закони, които да ограничат хората, които да ги натоварят с повече данъци. Това си говорихме с Алеко. И с него всъщност стигнахме до идеята, че трябва да започне сформирането на нова политическа група, която да отстоява интересите на народа, директно на народа. Политическа група, която трябва да е с много ясни и прозрачни цели. И то да е насочено към българския народ. Добре, но той има до сега толкова много партии регистрирани с толкова големи платформи, на места се препокриват една с друга. Вие с какво сте по-различни? Копи и пейст. Платформите на всичките партии са копирани. Да, разликата от тях и от вас каква е? Решенията. Всички политици в момента излизат и говорят абсолютни небивалици. Защо? Защото повечето от тях излизат с гръб на някой милионер или по-голям, нали?
И тези хора знаят, че те ще си купят място. В момента местата в парламента са на Сергията. Ако имаш пари, може да станеш депутат, не ти трябва народа, всичко се издокарва. Всъщност какво ви И кара няма решение. И няма решение в техните платформи. Това е причина. Няма. Защото няма решение. Бисере, няма решение за нищо в момента. Всички наболяли проблеми в обществото ни са тема табу. Къде са ни решенията за всички младежи, които вече ползват дрога? 80% от тях са опитвали или вече ползват редовно дрога. Онзи ден бях в едно барче, си купувахме кафе в София. Дойдох на следващия явно имаше училище, което беше там средно училище някой, защото дойдеха по-големи младежи да си купят закуски. Всички пиха Red Bull сутринта. Знаеш, че в Западна Европа Red Bull е забранен до 21 години е забранен. Не се продава като всички енергийни. Имаше 40 човека, момичета и момчета, които се купиха за закуска Red Bull. Закуска с Red Bull. Биха ги атакували тогава, какво го произвеждат? След като го продават. Но той е вреден. Къде е държавата? Значи, за това, което е програмите, които са на партиите в момента, ние естествено наблюдаваме политиката от падането на комунизма, си я наблюдаваме. Никой не дава решение за нашите проблеми. Никой не засяга проблемите на народа. И затова бяхме с тебе в парламента по-миналата година януари, защото това, което го пречи на човека... Защо бяхме там? Вие искахте да внесете една... Защото не искахме да го правим с политическа партия. Не искахме да започваме, защото е много трудно. И сега хората са свидетели на нас колко ни е трудно това. Много е трудно да направиш политическа партия, когато не си вече популярна личност. Не си бивш журналист, не си бивш политик, не си бивш шоумен. И когато тръгнеш, такива хора, когато тръгнат да правят партия, те вече имат маса, която ги подкрепя и ги припознава. Знаят какви са и така нататък. Макар че хората останаха разочаровани вече от такива примери, вече останаха разочаровани, но за нас като хора, които не са популярни, е много трудно да го направим. Защото ние тепърва се запознаваме с хората и тепърва хората се запознават с нас. Затова искахме да го направим като инициатива, да го предложим, като група, която да предложи промени към нормалните партии, които ги има в момента. Което е един от инструментите за контрол на властта. Искахме да наложим демокрацията в действие. Народа да каже на политиците какво да променят, за да се облегчи положението. Каза демокрация, ние вече 30 години сме уж. Това не е демокрация, в която сме ние. Да ни разкажете в чужбина какво се смята за демокрация и виждайки това България, каква е съпоставката? В чужбина всичките тези скандали, които минаха в България, трябваше да падат политици. След всеки такъв. И то така става. В България 20 скандала от един политик и той продължава да е на власт. Протести против партия, която бива свалена и на следващите избори пак влиза с мнозинство. Добре, как ще се борите с това нещо? Хората трябва да станат активно общество и това се опитваме да направим. Да направим хората активно общество, а не пасивно. Не 70% от хората да не гласуват, защото си мислят, че така наказват политиците. В крайна сметка един политик влиза, един депутат влиза с по-малко гласове. Или иначе казано, ако гласува 100% от целия народ, който има право да гласува, влизат 240 депутата, ако гласуват 30% от народа, пак влизат 240 депутата. Което означава, че не се редуцира броя на депутатите заради активността, се редуцира броя на гласоподавателите за избор на един мандат. Което е неправилно. Българския народ, казвам, не ромите или някой от них. Българският народ е политически неграмотен. Извинявам се за този израз, но това е точната дума, с която трябва да ползваме, не да се обиждат хората, защото ние първа навлизаме в демокрацията. 45 години комунизъм и преди това две войни са унищожили интелигенцията ни. Да не говорим, че въвеждането на комунизма идва пак с геноцид на цялата ни интелигенция. Не искам да влизам в подробности, защото това е тема, която никой не харесва да говори, да се говори, но е
Това е. И в крайна сметка ние влизаме в демокрация с работническа класа, която е научена да не мисли за утрешния ден и да няма политически виждания, защото 45 години е имало две партии, за които се гласува и се гласува под строй. Явно нашия разговор е доста интересен за нашите зрители, тъй като те наблюдават, но за сега няма въпроси нито към мен, нито към вас. Значи до момента вървим десятката, но тъй като приказвахме за народа, за хората, момента тук е да ви попитам как ще преуспеем да обърнем каруцата в това, че има корпоративен вод, купуват се, продават се, нали, най-нашумялото нещо, което се случва по време на избори и най-голямата борба всъщност е как да не позволим някой да си купи гласове. Като че ли българина се научи вече да се продава на някаква стойност. Вие как ще се борите с това нещо? Аз искам да ти задам на теб един въпрос. В този въпрос. Колко килограма можеш да повдигнеш? Ти. Нормално, 80 ще... Така. Как можеш да повдигнеш 10 тона? Да, съгласен съм и това с теб. Трудно е. Ползваме инструменти. Разбира се. За всяко нещо си има подходящи инструменти, които ние ги познаваме. За всяко действие трябва да се по този начин да мислим. Как може да повдигне 10 тона? Сам един човек как може да повдигне? Да, например, лебедка. Елементарно. Така че ползваме инструменти. Това, което направихме по-миналата година да внесем искания в парламента, бяха един от инструментите. След като те не искат да чуят това, което казваме, след като не ги интересува проблемите на народа, ние ще излизаме срещу тях. Ние ще си направим партия и ще наложим тези проблеми да изчезнат. 100 закона, които са купени и които пречат на хората, давам пряк пример, да караме с светнати фарове през деня, е купен закон, за да може колите да харчат повече и този, който си го е купил да печели повече, трябва да бъде премахнат. Защото с този закон, то си е закон. Ако не си светниш фаровете, искам да се върнем пак отново. Полицайите сглобяват. За купувания вод, тъй като знаете, че най-обсъжданите хора са хората от квартала. Нали, че те най-много се продават. Да, но това е илюзия вече. Но това вече е илюзия. Защо? Продължава да се случва. Ние сме в махалите, дават ние сме на примери, вижда се. Искам само да сложа едно пояснение. Ние с брат ми сме в махалата и в обществото едновременно, докато етническите партии, нали, българите с етнически партии, те нямат място в махалата. Те не влизат в махалите и те създават илюзия, че вече ние познаваме много от махалите и те 70% от ромите вече не гласуват. От 70% 30 гласуват, от тях една малка част се продават. По-големия купен вод е корпоративния вод. За съжаление, ние в момента нямаме инструмент да се борим срещу него. Защото срещу корпоративния вод може да се бориш само ако имаш политическа власт. Но ние можем да се борим срещу купения вод в махалите или да привлечем част от тези 70%, които вече не гласуват, които са разочаровани от политиката и не искат по никакъв начин да гласуват вече за партиите, които идват на всички избори, говорят небивалици, заминават си, нищо не се случва преди тях и нищо не се случва след тях. И хората вече го знаят. Хората, отново стигаме до хората. Защо хората трябва да ви вярват на вас при положение, че... Не на нас. Ние си имаме програма. Не на нас. Ние не искаме за програмата да ни кажете. Ние не слагаме кърцата пред коня. Политика не се прави от човек. От един човек. Вече казвам пак. Видяхме примери на шоумени, на бивши политици, които излязаха, на бивши милиардери, които излязоха и казаха, аз съм голямата работа, гласуйте за мене и се провалиха. Това не работи. Работи програмата. Какво сме заложили в нея? Хората трябва да видят какво ние сме заложили в програмата ни и какви решения сме дали. Ще дам основните това, което хората, които не са запознати с нашата програма, в нашата програма най-важен е човека. Нищо друго. Единствено и само човека.
Сложили сме си като мото да издигнем националната ни идентичност над различията ни. Защото в момента това, че изкуствено поддържаме различията или някой поддържа различията в България, пред националността ни, прави точно това. Прави обществото слабо. Прави обществото разделено. Ние искаме това да се премахне и хората да се чувстват, поне пред политическата власт да се чувстват едно. Защото когато се променят законите, те се променят за цялото общество. Те няма как да се променят за един етнос. Не можем да гласуваме закон, който да важи само за турското малцинство или само за ромското малцинство. Да не говорим, че в момента България не е признала изобщо нито едно малцинство, което е грешно, което е античовешко в отношението си към тези хора. Защото така тези хора нямат право да изтъкват културата си, нямат право да учат езика си. Друг проблем, с който се решаваме. По-големите проблеми в България са липсата на защита в училищата на децата ни. Децата трябва да бъдат защитени. Промяната в учебната система. Липсата на държавата не гарантира инвестициите на външните инвеститори, заради които не се отварят нови заводи и фабрики. Никой вече не иска да инвестира в България от чуждите големи фирми. Volkswagen избяга от България. Volkswagen. Което означава, че държавата по никакъв начин не стои зад идеята дори ти като нямаш местен бизнес, като нямаш местни производители, които нямат възможност да направят голямо предприятие, ще допуснеш инвеститор. Този инвеститор естествено ще ползва българска работна ръка, българската земя за продукция, българска суровина, но ще има работа за хората. Да, да приказахме, вижте за колко много неща, за държава, за народ, за хора, за партии. Само, че ние тази картина я виждаме. И за мен е интересно като човек, примерно като ваш гласоподавател утре, да знам, тези хора, аджиба, защо са хванали тогава с политика? След като ги виждат всичките тези неща. Какво те ще променят? С какво ще стане моят живот по-различен? Сигурно много хора си го задават същия въпрос като мен. Да, разбира се, това е. На в света като в политика, в световната политика, човека загуби стойността си. И тази величина продължава да става все по-голяма и по-голяма. Човека е суровина, която бизнеса ползва и във всяко отношение се ползва това. Смисъл, за да се продават лекарствата в аптеките, да се продават, да се харчат, се предприемат определени действия. Така че човека е направен, като аз го определям като батерийка, която всеки отрасъл почва да точи. Като политика, бизнес, икономика. Ние искаме да обърнем обратно нещата, да сложим човека, да сложим най-отгоре, икономиката и политиката, всичкото това и бизнеса да работят така, че човека да е добре, в интерес на човека. Какво смятаме ние да направим? В програмата сме вписали неща, които нито една партия няма. Ние не чуваме, не припознаваме нито една партия, защото в програмите не съществуват нещата, които ние искаме да чуем. Къде не е земеделието? Къде не е животновъдството? Къде не е енергетиката? Къде е намалянето? Всеки ден чуваме как ще дигат цените. Къде е контрола върху цените, след като прага на бедност ни е 503 лева и някакви стотинки? 503 лева. Да, 503 лева. А помощите, които се дават на безработниците са стотина. 140-180. Приятели, отново пак правим само констатации. Това, което е в държавата. Липсата на земеделие, липсата на това. Проблема Бисера е, че нито една партия не излага тези проблеми в предварителните кампании. Искате да кажете, че няма не ги, се говори за това? Никой не ги говори. Няма ги в програмите. Всичко, което чуваш от предизборните кампании на политиците, ще се борим с корупцията, да. Самите те са корумпирани. Кой ще си вземе главата сам?
Кой не знае в държавата от българските граждани, че политиците са най-корумпираните в цялата държава? Кой не знае, че политиците са взимат най-големи рушвета в държавата? Кой не знае, че монопола в държавата се контролира политиците, че с политиците се купуват закони и се убиват всички малки производители? Да, ама тук И никой не го казва. Вие тогава, що тръгате да се занимавате с политика? Защото Те искам могат да да... обвинят и вас. Защото знаем решенията. Те са големите решения. Да. Големите решения. Да. Какво е толкова сложно да се промени? Ние сме го живяли в това време, в което тези неща не съществуваха. Да. Просто Да, никой не ги поставя на дневен ред. В парламента не чухме от 30 години един път как ще премахнем ЕРП-тата, за да не се вдига цената на електроенергията. Как ще премахнем преносителите на чуждите, собствените на преносителите на вода, за да може водата на кубик да не е 50 стотинки, ами да е 8 лева на определени места. В Стара Загора 8 лева. Между 4 и 8 лева. Между 4 и 8 лева. Защо? И тя беше целево вдигната толкова, за да може дори изселените да не могат да си сеят в домати и да купуват чуждото производство. Не, да е скъпо. За да е скъпо да го произведеш. За да е скъпо. Ти с такава вода ти не можеш да произвеждаш нито един зеленчук. Вие Трябва да купуваш внос. Вносния. Няколко месеца тръгнахте на една, бих казал така, доста голяма обиколка Това из Европа. Няма как друго. Сега сте и в България. Да обясним за нашите зрители, вие, вас не ви финансират от партии или ви финансират, защото имам такъв въпрос, кой финансира кампанията. Финансират ги заплатите ни и спестяванията ни, благодарение на това, че справихме сметката. Това не се подготвя от вчера. Ние не подготвяме това от вчера. Ние го подготвяме 2017 година. Имаше много проблемни, които трябваше да решим за себе си. Наистина много проблемни. Да, решихме ги. Имаме някакви решения, не бих казал, че ги имам всичките, но основно финансирахме цялата тази обиколка от неговите спестяния, от моите спестяния, спестянията на Йотко Рангелов. И много помощ мисля в местата, където минахме, там, където бяхме посрещати, домакините плащаха сметката, в смисъл, нали, зала, събирания, кафета. Как са настроени хората в Европа с това, което вие... Добре, изненадани са. Очаквано е това. Да, очаквано. Хората имат нужда вече от това. Ние не казваме нищо странно, фрапиращо, не говорим за извънземни, не говорим за глупости, фантасмагории, както някои активни политици говорят за, или не обвиняваме никой, сионистите били виновни, тези били виновни, онези били виновни. Не, ние говорим само за решенията. Приятели, за да се случи това, трябва да се махне този закон, за да може това и това да тръгне нормално. За да стане това, трябва да стане това. Повечето решения са просто премахването на едни закони и въвеждането на нови, които да облегчат. Не изисква никакъв ресурс, като инвестиции, огромни финанси, промени. Не. За да се премахне на шиника на народа, да се освободи народа. Пак давам пример със света, че трябва да караме със светнати фарове през деня. Ако този закон бъде премахнат, глобите ще бъдат по-малко. Тормоза върху народа, защото това са неадекватни правила. Тези правила казват така, ще караш със светнати фарове, защото е безопасно, нали така? Никъде в света не се казва, че денем ти трябва да си със светнати фарове. Но това ще увеличи разходите с 50 лева на година. На година, но 2 милиона коли по 50 лева, този, който продава горивото, си ги прибира така от никъде, от въздуха. Само, че големия проблем, че когато е закон и полицията те глобява, ако ти изгори кружката на пътя, много от зрителите, които нагледат в момента, сигурно са били глобяни с 20 лева за това, че им е изгоряла кружката. Което е технически. Не да ти кажат, оправи си го там до 2 дена. Да, никой не ти дава право да си го оправиш. Директно те глобяват. Ето това са такива малки трънчета в гърба на българския народ. Като ги сложиш по 1000, човека, нормален работещ човек, взема си, измислям си в момента, нямам представа нали, точно, взема 1000 лева заплата, от които 800 заминават за разходи. Другия проблем. Всички компании, които се предоставят услуги на българите, от време на време
слагат огромни сметки върху абонатите си и няма кой да ги спре. Няма кой да ги спре. Плащаш и толкова. Нямаш как да си прекратиш. Никой не ти казва, ако искаш да си прекратиш преждевременно договора за телефон, никой от доставчика, нали, към който си, никой не ти казва, може да си го прекратиш, господи, там за 2 вноски трябва да направиш напред и така нататък. Всички ти казват, не, трябва да платиш целият договор, Сега който в е момента противоконституционно. В момента правите вашата обиколка тук в България. Сами казахте, че на тези избори няма да участвате. Не, няма да участват. Ние сме в Очаквате процес на регистрация. регистрацията и Точно да се така. надяваме, че за местна Следващите- власт ще участват. Да. А то може и да са някои други, нали, да не предричаме. Да, те ни вече имаме и правителство на 6 месеца с мандат, Точно 6 така, месеца. затова да не дърпаме дявола за Това е опашката. доверието на народа. Да, определено е така, но какво чувате като ехо, когато сте в България, когато сте на срещата с хората? Хората изнемогват. Хората изнемогват. Ние не само в България, ние имаме проблеми българските граждани имат проблеми и в Европа и в света, но българската държава не стои зад нито един. Имахме смъртни случаи, имахме прибити хора, имаше изчезнали хора. Българските посланици в Европа нямат никакъв ресурс и нямат нищо, с което да помогнат на българските граждани. Нали знаеш какво става, когато американец изпадне в беда някъде по света? Дига се цяла Америка, цялата флота, цялата американска, да спаси един човек. Това е едно от хубавите неща, които аз бих казал, нали, за американците, че го правят, но българите в България няма. Ние нямаме даже и безплатни юридически консултации в посолствата ни. Нямаме отиваш в посолството, губиш си документите, губиш си парите, за да се прибереш в България, от някъде трябва да изкрънкаш 90 евро, за да се платиш пасавана, който по принцип трябва да е безплатен. Страшно много проблематика. И всичко е насочено срещу народа. Не е насочено срещу циганите, не е насочено срещу българите, не е насочено срещу евреите, който да е. Насочено срещу всички български граждани. Ние това искаме да направим. Ние не искаме да сме лидери. Ние не сме лидери, ние сме организатори в момента. Лидерите ще ги излъчат хората по места. Истинските лидери са тези, които са местните хора, които ще поемат доверието на народа под себе си. Това, което ние правим, е организиране. Най-голяма част точно тези лидери подведоха народа и ги вкараха в едно блато, където ето години наред не могат да се измъкнат. Това, което Само заради такива лидери. Да, това, което искам да направим ние, днеска ме попитаха в Луковит, докато бяхме, преди да пристигнем при теб, минахме през Луковит и там направих едно видео за пътищата в махалата, която е в регулация, които са ужасни. И един ме попита, ти знаеш ли горе там имало някакви къщи и нещо? И аз казвам, не знам. Аз не съм от тук, няма как да опознавам. Това, което искам от вас е да си дадете вашия човек, вие да си излъчите лидер, ние ще го вземем и той ще докара проблематиката, той знае там какво има, знае ги къщите, знае ги проблемите. Нямаше ток, мисля, че каза, че няма ток от много дълго време. Викам, ние това ще направим. Ние сме организаторите, които искаме да извлечем естествените лидери по места и да ги качим на челни позиции в листите. Но не мошениците. Така ние ще получим от самото населено място ще получим информацията, която е по дадения проблем. Другото, което искаме да направим, искам да представим в парламента, да представим цяла България. Смисъл, искам да качим като да излъчим като депутат Каракачанин, Помак, Гагаус, Копанарин, Влас, всички етноси, които са в България. Кой ще може да участва при вас? Ние ще ги поискаме. Те ще си ги излъчат от всяка група си ги отнеш. И когато си излъчат, ние него ще качим. Естествено, този човек ще бъде обучен от нашата програма да следва нашите принципи и тем подобни, но ние ще имаме проблематиката на този етнос. Така, този етнос ще има чуваемост на най-високо ниво и когато тези хора имат проблеми, държавата ще се намесва за да помогне, а не 240 човека депутата в парламента да работят само за София.
Не за ромите, не за българите, само София. В програмата, която Да, вие... То е за ние сме зале. го сложили в Да, програмата. аз искам да се знае Така от че- зрителите, да знаят, че приказките, които си говорим, не са хвърчащи, а това вече е документирано и е внесено Да, имаме като уебсайт. основа. Името на партията Обединен за европейско равенство, пише го в обявата за подкаст. Уебсайта ни е съкръщението OR, Обединен за европейско равенство, bg.com. В момента се разработва сайта, но той е готов, програмата може да се прочете. Естествено, в момента го правим, допълваме неща, дали има си Има хора, които ни помагат, хора, които го направиха и сега хора, които го довършват. Постоянно имаме хора, които ни помагат във всяко отношение. Благодарен съм на всички хора, които се обаждат и предлагат услугите си. Те не са малко. Ние сме очаровани сме от начина, по който хората наприемат. Наистина сме очудени от начина, по който хората наприемат. Не го очаквам. Влизаме в чужди населени места, хората наприемат по много, много лъчезарен начин. Наистина много лъчезарен начин. И това, което виждаме е, че хората търсят надежда. Наистина търсят надежда. И всяка, всяка сламка, за която видят, се хващат за нея. Може би народът е в отчаяние, Да. за да се хване за всяка една сламка, която някой я казва, Ние сме изпадат в В крайна отчаяние. сметка ние не сме парашутисти. Имаме изграден план за 50 години напред. Как да продължаваме в това, което правим. Ние сме в 10-та година. Ние сме минали, много от етапите сме ги минали, които е трябвало да мине. Поддържахме 3 формации, които искаха да правят партии, ги поддържахме, опитвахме се да помагаме с каквото можем и 3-те се провалиха, по един или друг начин искам да влизам в подробности. Опитахме се да повлияем на политиката в България, като внесем искания като от гражданска квота, нали? И това не работи. Минахме си по пътя, използвахме всички инструменти до този момент, докато стигнем до идеята да направим партия. Явно имаме много зрители, които не успяват да се включат в лайфа ни. Не знам поради каква причина. Лайфа тече, между другото. Но тук ми пише, че не успяват да се свържат с нас. Славка Симеонова, Фикрет Ахмед, Антон Маринов, Фундация Ромалом. Не знам, приятели, каква е причината. Лайфа върви нормално. Нямам представа поради каква причина. Предполагам, че ни помагат от някъде, но както и да е. Наистина, моите гости са интересни. Не само за общността, не само за партиите, които в момента се борят за Народното събрание. Отдавам значението на нещо друго, че те продължават да бъдат искрени и честни и аз ги познавам точно като такива и затова ги поканих тук днес да си говорим за пътят на ромите. На къде е? На къде води пътят на ромите? Нагоре. В момента не. Ако ние не успеем да стигнем до власт, да организираме народа, партията да стигне до власт, пътя на ромите, не само на ромите, на българите върви надолу. Повярвай ми, аз няма нужда да го казвам, защото много хора го знаят, много български граждани, както роми, така и етнически българи и турци, в момента бедстват под бича на кредиторите. Затова, че при изплащане на кредит са останали 50 стотинки, след 2 години хората вече са са дадени на частни съдия изпълнители и трябва да връщат 2000. Ей така, с по 3-4 остатъка, които естествено ти излиза последната фактура, ти я покриваш цялата, но се оказва, че там 3 часа след покриването е наложено, там 50 стотинки са дошли 50 стотинки, които фирмата не търси в продължение на 2 години. След 2 години сумата е станала 2000 с таксите на частните съдебни изпълнители. И тези хора се чуят на другия ден, те бедстват вече. Те се чуят на другия ден как ще оцелят. Чуят се какво ще правят и нали, знаеш, че частните съдебни изпълнители после влизат и ти прибират имуществото. Знаеш на колко хора е прибрано имуществото и те си траят от срам.
Знаеш на колко хора за 50 стотинки им са взети имущество от къщите за 1000 левове и за цял живот да са градили и мечтите да са си Ама сигурно изпълнили. има причини, бе, хора. Какви Как са ще при- влезе частния съдебен изпълнител да ти вземе колата? Трябва да има Защото са някаква останали причина. 50 стотинки остатък, които с олихвянето са станали 2000 лева. Познаваме хора поименно, които страдат от подобни неща. Ако трябва да Няма говорим за държавата. новия бич, Къде? Къде е държавата? Кой е новия бич на народа? Кредиторите. България. Кредиторите. И другия бич е външните фирми, вериги, хранителни магазини. Взеха ни храната, бисере. Храната ни взеха. Погледни откъде купуваме храна, каква храна купуваме. Къде е нашето? България е държавата с най-богата флора и фауна и всичко расте тук. Всичко расте и всичко и най-бързо се отглеждат и животни и така нататък. Аз не съм специалист, но ние сме живяли във време, в което беше много. Имаше по-много. Сега ми кажи къде, поискай да отидеш и да си скъсаш голяма праско, дето с 2 шепи да я държиш, дето не може да ядеш от сладост. Кажи ми къде ще я скъсаш. В Македония? Честито. Храната ни взеха. Това е големия бич. И няма кой да контролира цените. Колкото кажат, толкова плащаме. Независимо дали е рентабилно или ние не. не си ги избираме, бе, човек. Нали всички тези политици, всички тези... Сега ще избират нас. Идеята е Това е къде е народа, къде са Ама родители народа на ги народа. избира. Те ги избират, ама Народа къде? ги избира. Абе, не е И много след това сигурно. съжаляваме. Тези, които са в момента, не е много сигурно дали са избрани от народа. Нали, под въпрос е. Сега, аз на това се очудвам, че в България всеки го, ако попиташ, всеки знае кой откъде идва. Всички са достатъчно грамотни и всеки знае кой откъде идва. В крайна сметка всички правят едно и също. Къде е контрола, който народа трябва да наложи? Защо на миналите местни избори имаш толкова видеа за нарушение в изборния процес и нямаше нито един касиран избор? Въпреки това, изборите бяха легални. Осъдени бяха хората, които бяха нарушили закона, но изборите не бяха касирани. Така е. Как така един председател на комисия ще надпише 200 бюлетини и накрая кмета няма да падне? Аз да ви кажа, като журналист от моята практика, много пъти съм се очудвал, говорим за купуване на гласове. Обвиняваме една общност, един етнос. Нали? Но никога не обвиняваме една партия, която тези хора са отишли, са дали пари, дето за да се гласува за тях. сега нали имаше акция в Бургас и хванаха там тези, които купуват гласове с списъците. Ама защо? Кой дава само парите? в ромските махали. Добре, ама кой дава парите? Това казвам. Питам. Защо никой Защо ги не са показва? хванати тези, ги които са показва? дали парите? Добре, аз казвам така. Ако някой купува гласове и полицията е достигнала до тези, намерила ги, арестувала ги е, това означава, че след като се докаже коя партия е поръчала гласовете, тя трябва да бъде изтрито от границата. Що се случва? Защо не се случва? Защо народа се траи? Ще дам един малък пример. Какъв народ? Имаме цяла прокурорска система, Да. съдийска система, съдебна Да, система, Да, прокурори, да. които са на държавна заплата. Да. Къде са тези хора? Това е тяхната работа да се Защо самосезират. трябва нормалния народ, защо трябва обикновения народ да става да би тъпана и да се би по улиците и да прави протести, след като тези хора са избрани, те са учили, те са обучени от държавата и на тях им е гласувано точно това доверие да защитават закона. Къде са? Защо не реагират? След като и те не си свършат работа, това означава, че народа излиза и си върши работа той. Налага той закона. Само, че народа няма правилна насока в момента. Да. Всичко е на хаотичен принцип. Няма организиране. Затова ни трябва юридическо лице, политическо юридическо лице, за да може да вкараме нещата в правилния ред. Да се знае кое след кое следва. И сега целият народ да се съсредоточи в определената стъпка, която трябва да бъде постигната. След това да се съсредоточи в следващата стъпка, да е подредено и да се знае по какъв ред ще бъдат постигнати нещата, а не хаотично и всеки да работи на парче. Така някакси набързо мина и вече един час от нашия Да. разговор. Аз знам, че е малко за нас. Първо като приятели да си говорим за политика, второ като мои гости.
Винаги има какво още да си кажем. Аз искам да ви благодаря, но преди финала на нашия разговор винаги задаваме един въпрос. Какво стои зад стената? Каквото е мотото на нашето предаване? За стената, според мен, седи антипатия. Много сериозна антипатия. Седи предаденост. Хората са се предали и не искат да се борят. Защото не виждате цел. За мен е това. Надявам се ние да станем тяхна цел или да им дадем цел, по-скоро. Ние да им дадем цел. Възможност да се осъзнаят и да поемат по един друг път, може би. Да. Ние сме показвали до сега какво можем, така че хората имат алтернатива. Да, за стената е важно да знаем какво има. Зад стената при нас няма нищо, ние сме за стената. Няма нищо като двуличие, скритост. Няма нищо. Зад нас няма никой. Хората го видяха, те са убедени в това, което много от хората напознават от много дълго време. Ние не се променяме, смисъл, ние не променяме мнението си от днеска за утре. Ние не се отказваме. Това, което сме поели да направим, го знаем как да го постигнем и ще го постигнем. И затова и хората се доверяват и застават зад нас. Така че зад нас, за стената, няма нищо скрито. Това, което искаме и да постигнем, е да дадем една друга надежда на хората. И те почват да го осъзнават, защото с всяка стъпка човека ще става по-добре. С всяка следваща стъпка човека ще става по-добре. И най-важен човека. Човека е този, който трябва да седи на върха на пирамидата, а не най-долу. Благодаря ви, момчета. Мога ли сам да завърша с нещо, ако им позволиш? Моята мечта е България да има корпорации, които да боравят с милиарди. Но по-голямата ми мечта е собствениците на тези корпорации да се страхуват и от най-ниския държавен служител, който седи на най-ниско ниво. Държавата, най-ниският държавен служител да седи над директорите на тези корпорации и те да не могат да минат през него. Това е, за което аз мечтая. Уважаеми зрители, наистина един час мина така някакси Да, много наистина. леки с събеседници като Кристиян Станиславови, тъй като са доста навътре в материята и с тях разговорът става много лек. Заговорихме си за обикновените човешки неща, за мечтите, за трудностите, през които те минават, за да се опитат да реализират един свой политически проект, с който се надяват да променят живота на една голяма част от българското общество, не само роми, не само българи. Те не се капсуловат, това, което разбрахме от техния разговор. Тръгат с надежда, правят своите срещи с хората и според мен правят добре, защото успяват да извлечат есенцията от проблематиката на това, което се случва тук долу.